Здравейте! Здравейте, аз съм Габи. Аз съм Ема. И днес ще снимаме едно предизвикателство с пуканата Споделете работата Ема. Ема ли се казва? Ти. Добре, сега ще играме карта с хартия. И ще бъде на няколко части това видео, защото това ни е на минути. Добре, хайде да почнем. Между другото искам да кажа на кака Стефи, на бата Стан и на кака Боби. Ако ни гледате в това видео, мислим, че сте много готини. И кака Деви. Да. Аз не те гледам, но не си сърди. И господин Дейманчо. Мислим, че сте много готини. И Дейманчо. Господин Дейманчо. Толкова е сладък. Започваме ли? Да, започваме. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Раз, два, три. Първа категория е породи кучета. Ти си? Ти си. Аз ще го бих. Хъски. Мопс. Гондолей ретривър. Хъски. Аз го казах. Мопс. И ти Хлахла. Решерски тире. И аз тя да го кажа. Пинчер. Аз дори породи не знам. Значи изгаряш. Пукам ти балона. Махни тази коса, да е. Значи не ще убия, аз ви казвам. Не. Пожелайте ми късмет. Няма пожелай ми късмет. Айде, да, сега да ти го вързвам. Къде отиде балона, между другото? Не знам, ето го. Малко тъго. Ето. Ето го. Ще ми е жал за... Ама не хвърли, бе. После аз трябва да чиста. Идвайте. Знаеш колко ме другия път ще може да снимем с гадите бомбони. Или пък с мокрото предизвикателство. Но Джимбо ги продават за по 1 лев май. Добре, хайде да почваме. Втора категория. Мечки. Мечка гризли. Бяла мечка. Обикновена мечка. Панда. Други мечки има ли? 4, 5. Пак ти губиш. Не! Мен ме е страх. Спокойно, този път. Мари се! Мен ме е страх вече. Няма да стане тогава предизвикателството. Вода направо хора. Запуши си ушите. Не могай да ги запуша, пак ме е страх. Знам какво ти е. Оле, аз защо се кискам? Без керадици да можем. И знам, червилото ми е много розово. По-розово е, ако ме видите... На живо. Да. Прилича на клоун. Ти си клоун. Тук... само да бяхте видяли как си бях направила, виждате, после си ги поправих малко. Айде. Махни този балон. Но трябва да станах с 2 балона. Да, аз почти добих. Сега няма да спираме на пауза. Направо ще изглеждам. Ако успея. Да ме да ме Балон по мен. Има балон по мен. Добре, хайде сега. Трета категория. Плодове. Ягода. Ябълка. Банан.